епизод ще видите. Господин Алипиев, какъв майстор сте вие? Каква квалификация имахте? Защо решихте, че може да се титуловате майстор? И защо да ми се да не реша? Ами защото утре може да решите, не дай си Боже, че сте гинеколог. Може да стана, да знаеш. Да, но ако имате завършено медицинско образование, след което специално с акушерство и гинекология, но на този етап, вие какво сте завършили, че се наричате майстор? Първи клас до обяд. Първи клас до обяд! Първи клас до обяд! Какво сте завършили? Първи клас до обяд! Трети клас зависи дали след обяда си присъствала или само до обяд. Здравейте! Чакайте малко, все пак, нали, да си дойдем на себе си. Първо да кажа, невероятни кадрички Албена, разкошна риза Боби, просто сте ми красиви, както обичайно. И се радвам да ви видя. Здравейте и на вас, уважаеми зрители, в ефира на Нова телевизия. Започва, направо си започна, ако питате мен, съдебен спор. Ах, как съм ги научила, а? Аз съм Нана Гладуиш, а това е пристав Марина Цветанова. Здравейте, уникално изглеждате и днес. За съжаление, обаче пак ще гледаме казус като вчерашния, свързан с майстори. Ами да, обаче аз мисля, че това е изключително важно, точно, защото да. Темата е засяга или аз мисля, че няма човек, който да не е засегнат от майстори. Ти имала ли си проблем? Ох, имала съм. Да, и то на два пъти ми се случи. Води ми се целият апартамент заради майстор, който не си свърши работата. И се наложи абсолютно всичко да бъде променено. Нови мебели, тотален нов ремонт да се направи. А успя ли да си върнеш нещо от парите или просто... Не, той отрече грешката да е негова. Естествено. Което знаете, че трудно се доказва. Да, за съжаление, но има грешки, които може би и със силност си техни и трябва да бъдат доказани, обаче, ако искаме нещо да се промени. Затова и правим тези казуси, защото смятаме, че всеки един от нас има подобни проблеми, а и дори да е нямал до момента, ще се сблъска с подобни в последствие и е хубаво да вземе мерки на време. Точно поради тази причина, във времето до 12 часа ще разгледаме иск на самотен баща срещу майстор, на когото платил 9000 лева за ремонт. А състоянието на апартамента е плачевно. Нека посрещнем ищеца Ваню Върбанов. Здравейте, господин Върбанов. Много ми е драго. Заповядайте. Настанете се удобно. Ищец Ваню Върбанов от град Русе. Завела иск срещу майстор. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви един от любимите си адвокати – Веска Волева. Здравейте, много ми е приятно. И на мен. Благодаря ви. Ще защитавам клиента си, яко. Знам! Ответник Георги Алипиев не се явява. Представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Но колкото и яко да се защитаваме, аз все пак пожелавам и на двете страни, който е на правилната страна, на законната страна, да спечели. Да. Наскоро чух нещо много приятно, че някои хора сме живеели на обратната страна на небето, но от към правилната страна на земята. Отгоре. Значи още сме живи. Да. Сега, искам да ми кажете с няколко думи в началото. Какъв е този ремонт? 9000 лева. Основен ли е? Ами ти ме запознаха с него, с тресена позната. И аз му казах, искаме ли в кухнята да се подновят самите мебели? В този апартамент, нали те мирисаха на влага, мухал? Да. Но въпросът ми е в следното. Баня, туалетна, кухня... И семия коридор. И семия. Значи целият апартамент. Семия апартамент. Той е още треса и кухня. Разбирам. Той е треса на апартамент. Ясно. Но решихме с детето да си подмивим някои работи. Знам. Това е дъщеря ми. Това е вашата дъщеря. И тя е болна, с детска се набрала на парализа. Ей, количката навънка. Инвалидната количка е нейна, така ли? Нейната. И майка е почила при нея. На моите майки брат е почила при нея. И просто искам да забравим тия мъки и тревоги. И да се... Сега, да момент. Искам да попитам обаче едно нещо, защото вие го зачеквате и аз съжалявам. Съжалявам за това, което в личен план сте преживели.
майка и вашата съпруга. Кога почина? Преди колко време? Тя почина 2010-та. Тя беше на 6 годинки, госпожа. И от тогава аз я поемам. И се гледате, баща? Училище, пране, хране. Аз я поемам от малка. Всеки ден сме на училище. Студ, сняг, мраз. Как и съобщихте, че майка е? Предполагаме, става въпрос за заболяване. Ама тя почина при нас. Ние спиме заедно. Ние спи на спалната. Ама неочаквано ли беше? Неочаквано. Тя майка тя беше на хемодиализа. Хемодиализа. И... Което също само по себе си е доста страшно. И ние ходих на хемодиализа в седмица три пъти. В понеделник, сряда и петък. Аз знам колко ужасно се чувства след хемодиализа. Много голяма тема, но така да се върнем на вашата съпруга. И всъщност детето беше... Спи ми на спалната, майка се превърна черния дроб. И ми казва, татко... Да. Татко, мама, що не става? Как да я обясня на това дете, тя на 6 годинки? Вика, мама, спи, та се стане после. Събързам бабата, нас се бабата. Как се справяте? Еми, ето, господство. Исках. Ох, много съжалявам. Просто... Извинявай. Избамниците не подбират, нели? Те не подбират. Те, ако имаха морал, нямаше да извършат. Я сега, чакайте малко. Кажи ми как се казваш. София. София. Ах, какво красиво име имаш, София. И си много, много сладка. Благодаря. Я ми кажи, учиш ли? Да, в професионална гимназия по облекло. Браво. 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 И какво искаш да правиш? Както завършиш? Аз като завърша, имам мечта да си отворя едно шивашко ателие. Браво! Браво! Пожелаваме ти го от сърце! А какво ще шиеш в това шивашко ателие, кажи? Ами всичко. Всичко? За да радваш хората? Да. Добре. След маничко ще продължим. Не се разстройвай, искам само да ти кажа. Или всъщност, нека да затворим тази тема, защото я отворихме и ти се развълнува, аз те разбирам. Но кажи, как ще запомниш мама? Ами, като добър човек. Нещо пееше ли ти? Разказваше ли ти? Какво е това, което ти е оставила? Аз всъщност нямам много спомени, но ще я запомня като просто като добър човек. Като мама? Да. Ами, само да ви напомня, че очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписвал на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Живота изисква от нас да се усмихнем. Нали така, София? Благодаря ти. Там може да гласувате за една от страните по делото. Ищецът Ваньо Върбанов или за майстора Георгия Липиев, който е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване ще видим и ответната страна в спора. Благодаря ви. Парите, които получавате като възнаграждение за своя труд, осчетоводявате ли ги? Не. Данък плащате ли за тях? Не. Това знаете ли, че е данъчно престъпление, укриването на данъци? Mm-hmm. Знаете го? Не, не знам. И въпреки това, продължавате така да работите на черно. За вас това е нормално, правилно. Здравейте отново! Продължава излъчването на съдебен спор. Ищецът Ваньо Върбанов е завел иск срещу майстор за некачествен и недовършен ремонт. Ответникът Георгия Липиев се представлява от служебно назначеният адвокат Веска Волева, която оспорва иска. Сочиният за майстор Георгия Липиев гордо заяви, че работи в сивата икономика и не плаща данъци. От него се оказа потърпевша и хазайката му, на която дължи 3 найема и също извършил некачествен ремонт. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов.
Господин Георги Алипиев, вие ли сте? Това ли е Георги Алипиев? Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Разбира се, че може. Вижте какво официално посрещане ви правим. Ще изчакаме две секунди, ако се наложи. С нас се свърза Ваню Върбанов. Той твърди, че ви е заплатил сумата от 9000 лева, за да направите ремонт на жилището му и по-конкретно на баня, туалетна, кухня и коридор. Това, което видях, е руина. Имате ли нещо общо с тази руина? Да. Да? Заявявате го категорично. Защото не е довършено. Кога смятате да го довършите? Господин, ме изгони. Безпричинно ли? Не питай ли го? Това е вашето обяснение, защо ви изгони? Ами нормално, аз съм свидетел даже, че му помолих за 10 дена, че няма да идвам на работа. Имам мои лични ангажименти. Той на втория ден каза, взема инструмента и се махай. Нито съм се отказал. Колко дни извършвахте ремонта? Няма месец. Два месеца е вашето обяснение. Два. Даже има свидетели. Два месеца. Има свидетели. Си питаме комисиите от 8 до 12. Искаш, може да питаме. Това са два месеца. Има гаранция. Едно свидетел няма проблем. Два месеца са прекалено дълъг период от време за ситуацията на жилището, което видях. Няма само едната страна, като ви казвам, че има свидетели. Дори да приемем, че един месец. Смятате ли, че това, което сте направили, е качествено извършен ремонт? То не е готово, кое е некачествено. Когато всичко е на една ръка, не е шпаклово, не е готово, как? Имахте оговорка да платите 9000 лева, което сте направили, като майсторът, който има хубаво чувство за хумор, трябваше да закупи плочките, за да се монтират плочките в банята и отделно имате баня и туалетна. Да. Нали така? Така е. Да, така. Купихте ли плочките? Купих ли плочките? Плочките няма ли? Ти ги купи от самата болница. От самата болница ли? Да. Ти не си добре с глата, брат. Къде искам фактура? Дай ми фактурите. Къде са фактурите? Обяснението на господин Върбанов е, че вие работите в медицински център и много от материалите сте ги откраднали оттам. Той има камери насякъде в камера в болница. Как се краде материали оттам, плочки с кашони? Как? Като има насякъде камера? Всичко може. Господин Върбанов сам се грижи за болното си момиче. Знаете, той с болното си момиче агитира, прави напред, за да може само да го... Как е? Зато и господ е наказал, брат. По какъв начин го е наказал? Не, тебе да кажа. От мене на тебе да дойде. От мене на тебе да дойде. Знаят, че си мошенник. Да, мошенник. Не личите го мошенник. Искам да знам защо твърдите, че е мошенник. Кой е излагал? Биш, не то обиждам, нали? Кой е излагал? Ти си глупак, бе. Ти си един майстор. Направо целият град се оплаква от тебе. Нека да разберем, господин Алипиев, какъв майстор сте вие, каква квалификация имахте. Защо решихте, че може да се титуловате майстор? Защо да не се да не реша? Ами защото утре може да решите, не дай си Боже, че сте гинеколог. Може да стана, да знаеш. Да, но ако имате завършено медицинско образование, след което специално с акушерство и гинекология, но на този етап, вие какво сте завършили, че се наричате майстор? Казвате го? Да. С цялата сериозност. Имате завършен първи клас. Първи клас за обяд. Можете ли да четете и да пишете? Те са подписвам. Това в момента е смешно, брат. Не, толкова се интересувате. Напротив, не. Оставете рейтинга. Говорим за един изключително сериозен проблем. Имате ли нужната квалификация? Напротив, имате ли квалификация? Как решихте, че сте майстор? Какво сте завършил? Първи клас до обяд. Първи клас до обяд. И взимате пари от хората, при положение, че сте учили първи клас. Вие сте хазайката на господин Алипиев. Бихте ли дошли при нас? Какъв наемател е господин Алипиев? Какво да кажа? Допреди 3 месеца се плащаше найема. В един момент разбрахме, че има сметки неплатени за 3 или 4 месеца за вода. И 3 найема има неплатени, след като по принцип се бяхме оговорили за тези 3 найема да постави дограма в хол. Защото имам... Имате ли впечатление от това какъв майстор е той? Господинът са завършен първи клас. Да, имам наблюдение, защото банята им беше в отвратителен вид. Отделно 2 месеца, където ма държа без вода и без пералня. Чия е била заслугата банята да бъде в отвратителен вид? Еми, нали, той беше майстор, той го прави. Той е правил ремонт на банята ви? Да. И... Какво трябваше да свърши? Трябваше да ми постави плочки. Да ми... Това случи ли се? Да, случи се, което върху старите плочки, новите плочки, нито тавана направен като хората, нито нищо, тръгнахме. Има мутаи всеки ден. Един ден идва, за половин час, 3 дни не идва. И аз накрая казвам... Нещото, което разказва и господин Върбанов. Абсолютно така.
Да разбирам ли, че един и същи механизма на вършене на работа? Да. И аз казах, до тук повече няма да се занимавам с теб. Викам си човек. Трима човека влязаха в банята и казаха, това не е баня. Това не може, не подлежи на довършване. И какво се случи с банята и с неговия труд? Съборихме изцяло и започнахме отново и направихме. Сега можеше да влезете да я проверите банята. В какъв вид е точно, на баня прилича. Колко време ви мута, господин Алипиев? Ами една седмица преди Великден започна ремонта, до 6 юни. На 6 юни вече не издържах и казах до тука. Изгонихте го като майстор. Да. Възнамерявате ли да направите същото и с наемателя Алипиев? Ами ще трябва, защото наша бъда все повече и повече набутвана със сметки. Господин Алипиев, чухте, че вашата хазайка не се изказа ласкаво за вас, за това какъв майстор сте. Как си обяснявате факта, че двама души, независимо един от друг, които се срещат за първи път в живота си, твърдят все едни и същи нелицеприятни неща за вас? Всеки си има мнение. Това мнение явно не го споделят. Не бе, всеки си има мнение, не мога спориш човек. Кой е коц, като има да се говори? С тъс работа на съд, прокуратура, полиция. Има ли други хора, които също така са недоволни от вашата работа? Търсете. На вас някой оплаква ли ви се? Това ви е работа, търсете. Бъдете сигурен, че ще намерим. Търсете! А случайно някъде да са ви били? Не. Господин Върбанов, какво искате от господин Алипиев? Иска да ми възстанови сумата, която му дадох, 9000 лева. И до тук е това. Друго нищо не сте. Искам да ми възстанови сумата 9000 лева, а мъките и тревогите, дед ги скарах с това болното дете. Него от намото дете болестта доти на негото... Замълчете, така не се говори. Да ви хубаво ли? Ще върнете ли парите? Аз не мога да ви върна всичките. Няма как да стане всичките. Безпарително сме. Тогава склонен ли сте да върнете определена част от тази сума? Това, което е купено, за всичко са му бележки и в тях. Не беше ли най-логично вие да му дадете счетоводните документи? Касови бележки, фактури? Отначало попитах дали иска фактури или стокови разписки или някакви касови бележки, той каза, не ми трябват. Въпреки... Не е вярно. Е къде? Дава ми само една касова бележка. Е къде? И тази касова бележка, здесь ми купим мебелите у кухнята. Викам, дай ми каса. Тоест, той освен материали е трябвало да купи и мебели. Да, да. Тук на касовия бон сумата е 900 лева. Чисто нови нямаш ли? Ама бей касата бележка. Ти сам ми каза, че не иска. Защо правяш те сега? Глупости. Това не е вярно. Отказахте ли се от касови бележки? Не е вярно. Това не е вярно. Не е вярно. Жалко, брат, жалко. Наистина жалко. Жалко е за тебе. Наистина жалко. Жалко е за тебе. Пет врати нови нямаш ли? Жалко е за тебе, Гоша. Разтеглете чертата, колко пари ще му върнете? Ако е завръщане, между 2000-2500. Останалите пари за какво са похарчени? Всички са... Точно утре мога да ми са бележките. Когато господин Върбанов и други хора ви плащат за свършена работа, вие издавате ли документ? Не, абсолютно всички знам. Какъв документ? Какъвто искате. Имам документи с гаранция. Как работите вие? Как сте регистрирани? С гаранция. Вие как работите? Фирма ли сте? Не съм. А как работите? Начастно. Начастно. Парите, които получавате като възнаграждение за своя труд, осчетоводявате ли ги? Не. Данък плащате ли за тях? Не. Не. Това знаете ли, че е данъчно престъпление укриването на данъци? Не. Знаете го? Благодаря, и въпреки това, продължавате така да работите на черно. За вас това е нормално, правилно. Да се покажа питанчите, така имаше питанчите. А кога така практикувате? Отдавна. Какво значи отдавна? Какъв период от време? Година и по-на-две. Това не е чак толкова отдавна. А преди това какво сте работили? Не бях в България. А в чужбина какво сте работили? В един магазин, хранителен. За времето, през което работите без да плащате данъци, може ли да посочите приблизително каква сума сте получил като доходи? Защото не искате да кажете или защото нямате спомен? Защото не знам. Взимате харчите, куче, влаче, диря няма.
За сумата, която вие казвате, че бихте възстанали, в какъв период се очаква това да се случи? От около месец. Откъде ще вземете парите при положение, че не сте си плащали найма на хазайката? Ще гледа кредит. Едвам сдържате емоциите си. Кое точно ви разстройва? Ами вече за опучения ремонт е зад гърба ви. Ами разстройва ме това, че съм повярвала на един човек, на който не би трябвало никой да вярва. Явно ме е омаяла с приказките си, че всичко ще бъде наред, че така бързо ще стане, ще имам баня. И така нататък. И сега вече останаха и сметките към апартамента. И станаха му. Жора, 3 месеца минаха, нали казахме 3 месеца. Защо не си плащате сметките? Това няма нищо общо с сметките, човек. Има общо с вашата коректност или некоректност, с вашия морален облик. Имаш неплатени сметки още от водата. Добре, то сега излязаха, защо приказваш те? За 2 месеца. Он един дал отбележката на него. Колко пари ви дължи? Ами, третия найема по 200 лева са 600 лева. И бележките... И режийни сметки. Да, които ги погледнах, само за 2 месеца са платени сметките, т.е. на водата. Господин Алипиев, не ви ли върви бизнеса, че не си плащате найема? Положен за водата, имаш да плащаш 4 сметки за водата. Само... Господин Алипиев, не ви ли върви бизнеса, че бавите сметките и плащанията? Как ти му врява, тогава ти е хиляда ръка. Как ти му врява? Как си набирате клиенти? Тогава не беше ги дал още. Кое не съм ги дал? Как си набирате клиенти? Де хиляда му дадна ръка. Ще ми отговорите? За как си набирате клиенти? Не се намирам. Те ви намират. Златни ви ръце, майсторе. Всичко добро желая. Ето си речи каква работа е свърсала друга. За да кажете, че има златни ръце. Не, аз го казах. Да. С голяма ирония, дано да бъда правилно разбрано. Довиждане. Много е, как да кажа... Впечатляваме факта, че може в национален ефир някой да прави подобни признания, да няма никакви последствия. И сякаш тези хора точно по този начин си говорят, защото усещат някакъв, как да кажа, чувство на безнаказаност. Иначе всеки би се притеснявал да каже, че не плаща данъци, че е в сивата икономика. Не знам. Не мога да си го обясня. Така или иначе обаче, това, което се знае, е, че според репортажа има и свидетели. Други въпроси, че те най-вероятно не са в залата. Посмихва се адвокат Волева. Мисля, че трябва да започнем с доказателствата. Нали така? Точно така. Да оставим емоциите си на страна за малко и да видим всъщност какво е свършено. Време е за същинският съдебен процес. Всички да станат. Влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаема публика. Здравейте, госпожо Гладуиш. Сядайте удобно, откривам съдебното заседание. Започваме гражданско дело. Гражданско дело за ремонти. Господин Върбанов и към адвокат Волева, която е служебен защитник. Да се даде ли ход на делото? Да го разгледаме ли? Да, господин съдия. Също да се даде. Съдът определи, дава ход на делото и го докладва. Предявени са искове за некачествено изпълнение на строително-ремонтни дейности в жилище на Ваньо Върбанов. Изпълнител на ремонта е Георги Алипиев. Господин Върбанов, погледнете към мен. Имате ли писмен договор с Алипиев? Да или не? Не. А исках. А пък исках. Настоявахте пред него ли? Да, господин. Кога му дадохте и как му дадохте тези 9000 лева, за които сте ми написал в исковата молба? Изцяло на части, на самите части. На части сте му давали парите. Имате ли разписка за това? Или на ръка му ги давахте по банков път? Как беше? Как се уговорихте? Аз ги давах на ръка и съм ги дал пред детето. А, в присъствие на свидетел. На това на детето го давах. След малко ще се опитаме да я чуем и нея.
Господин Върбанов, пред вас Алипиев призна, че не декларира и не плаща данъци. Да. Това не ви ли подсказва и в предишните ваши контакти, че е необходимо да уреждате документално отношенията си с него? Било не изцяло на части. Разбирам, господин съдия, аз не го знаех това нещо. Аз съд ми казах, че той работи в болницата. И тъй като работи в болницата, аз мисля, че той е редовен. Какво работи в болницата той? Ами като майстор. Господин Върбанов, да. Адвокат Волева и аз, съдията, сме категорични, че укриването на данъци е престъпление по наказателния кодекс. Колега Волева. Така е, така господин е, нали? Председател, но становището ми по спора е ясно и не е свързано с плащането на данъци. Разбирам. Сега, айде да уточним към господин Върбанов. Каква е вашата претенция, господин Върбанов? Алипиев да довърши ремонта качествено, като преработи, образно казано, преработи лошото изпълнение, или искате да ви върне средствата, парите, които сте дали изцяло? Искам да ви върне парите, господин съдия. Адвокат Волева, чухте становище по допустимост и по основателност на исковете. Допустим, неоснователен. Уважаеми господин съдия, аз считам, че ищеца няма никакво основание, тъй като от документите, които аз тук стоят пред мене, не виждам никаква сума да е плащана, първо. Второ, никакви договорки писмени няма между страните. Тоест, ти да кажеш, че е обещано за един месец, а пък е свършено за два месеца или не е свършено за два месеца, е въпрос на лична преценка. Самия моя доверител каза, че ще го направи. Не е сам имал уговорка за един месец да го направя, има си други ангажименти, поради което мисля, че този иск е неоснователен и знаете какво казва ГПК? Суми се доказват над 400 лева с документ. Такъв документ тук няма. Даже не е видно тези касови бележки, какво е купувано, за кого е купувано, за какво се отнасят тези касови бележки. Немарливостта на ищеца би следвало да има отношение и към решението по този спор. Сега. Искате ли да признаеме за безспорно и ненуждаещо се от доказване, че между страните съществува неформален, не на хартия, казвам го за журито зад вас и на господин Върбанов, който е без адвокат, че става дума за контакти между тях без хартия носител, но съществува договор за изработка. И признанието... Не иска да признаят това. Прощавайте. Да. Само да довърши. И онова, което в документалния репортаж на главния редактор Жоро Игнатов прозвуча от устата на вашия доверител, готов съм да възстановя суми до 2500 лева. Говориме за недовършена дейност или за некачествена. Това как го коментираме? Ами аз ще го коментира последния начин. Хората си хващат адвокати, защото не знаят какво да говорят. Моя доверител беше много притеснен. Вие го видяхте. Той не беше даже агресивен. Всички се нахвърлиха върху него, поради което аз считам, че не би следвало да се приеме за доказано. В края на краища всеки носи отговорност за действията си. Адвокат Волева, винаги съм уважавал вашата висока експертиза и затова съм ви назначил за служебен защитник. Не можем да кажем, че Алипиев е бил поставен под някаква принуда или заплаха, за да говори неща, които не е искал да говори. Продължаваме. Затваряме тази скоба. Господин Върбанов, ще разпитваме ли свидетел? Ами, дъщеря ми. Да, вашата дъщеря. Дъщеричката ми. Мило момиче, ще ми кажете ли как се казвате? София Ванева. София. София в превод означава мъдрост. Мъдрост. Правилно. Господице Ванева, да. Ще свидетелствувате ли? Да. Така, за вашия баща, защото се налага и него да го питаме. Все пак да. вие нямате пълнолетие. Може да се откажете, разбира се, защото сте в пряка родствена връзка. Разбирам, че имаме такава писмена декларация. Съгласие от... Да. На мене тогава искам да кажете истината и само истината. След малко, като адвокат Волева вземе отново банката на ищеца, ще отговаряте и на нейни въпроси. Да, разбира се.
Сега, моля ви да ми кажете, кога започна ремонта? Ви присъствахте ли преди да започне ремонта на някакви оговорки между вашия баща с Алипиев? Да. Какво се оговориха? Преди да започне ремонта, да? Георги Алипиев дойде в къщи. Така. И говорихме... Направи ли оглед? Разходили се в жилището ви? Да. Така. И какво, се оговориха? И той каза, че ще направи ремонта. Да. За колко пари и за колко време? За 10 дни. Така. За колко пари се договорих? Сметна ги и каза, че всичко ще излезе 9000 лева. За тези 10 дни? Да. Материали? Труд? Да. Всичко. Изработка. Така. Вие присъствала ли сте? Да, присъствах. Когато... Не. И слушайте ми въпроса. Вие присъствахте ли, когато са се предавали пари? Защото вашия баща каза, че всъщност средства по банков път не е давал. Вие бяхте ли свидетел, когато са давани пари на Алипиев? Да. Във ваше присъствие? Да. На колко пъти сте присъствала на... Ами първоначално, когато той дойде в къщи, за да се оговорят и за да наслуша какви са нашите изисквания към ремонта, татко му даде 1500 лева за материали. Добре, а следваща вноска имате ли спомен? Следващи вноски не си спомням. Не си спомните да са му давани пари? Не питам като брой. Не, обърнете се. Оставете детето. Говорим само това, което знае, на което е била, свидетел. И последен въпрос от мен. Баща ви възразявал ли е, отказвал ли е да приеме работа? Искал ли е нещо да се доизчисти, да се доизработи като качество, като купени материали? Не, той каза както иска Георги Алипиев така да направи. Нали смисъл, само за върти... Пред вас не са се скарали, не са спорили, не са си възразявали. Това ли е вашия отговор? Сега, да. Сега въпрос ще ви задава адвокат Волева, която защитава като служебен защитник Алипиев. Свидетелката е ваша. Да. Кажете ми, баща ви поиска ли да се сключи писмен договор? Той поиска, но Георги Алипиев каза, че никога няма да ни излъже, дори се заклева в децата си, че той не е мошенник и никога няма да ни излъже. И затова не сключихме договор. Следваш иначе въпрос. Баща ми искаше. Адвокат Волева, следваш въпрос към свидетелката. Заради това ли баща ви се съгласи без договор да работи? Да. А уговорихте ли как точно да стане и какво да бъде качеството? Ами... Качеството... Какво трябваше да ремонтирам? Кажете, като стая, кухня, баня, стая, таван, пот... банята... Добре. Туалетната и коридора. А уговаряхте ли време, през което да стане този ремонт? Да, 10 дни. 10 дни. Баща ви казва един месец. Не. Той сам ли работеше? Тоест, кое е истина? Сам ли работеше или водеше други, други майстори и други работници с него? Водеше други майстори. Добре. Добре. И че бяха малки момчета. Давам думата за... Че бяха малки момчета за 15 години. Вие били ли сте против да бъдат малки момчета? По принцип, да, защото според мен не е редно деца на моята възраст да работят. И ама това... вие казали сте му това. Не искаме да водиш деца. Може да е неговото дете. Не сме му го казвали, защото той постоянно беше изнервен, постоянно беше просто изнервен, избухлив и не сме му го казвали. Адвокат Волева, последен въпрос, прощавайте. Да. Ще питаме ли още нещо? Тези документи тук заедно с баща ви ли са подписвани? Да. Пред вас ли се подписаха тия документи? Георги Алипиев се подписа и баща ми се подписа. Какво означава тези документи? Че са дадени тия пари, че някой ги има, защото няма абсолютно никакъв запис върху тях. Тези пари сметнаха колко ще излязат материалите и вратите. Достатъчно. Благодаря. Адвокат Волева, погледнете към мен. Да. Съдът определи, приема представените от господин Върбанов разписка, това, което държите вие
като фактура за закупени материали за 930 лева, включително и намиращите се пред вас уточнения за материали. Присъединяваме ги. Искате ли да спреме за малко? Да... Не. Искате ли да прекъснем процеса за 5 минутки, за да влезете в... Може маничко, може маничко, да. Добре. Почивка, 5 минути. Съдът определи, прекъсва съдебното заседание и ще го продължим след малко. Нещо ми стана на гърло. Давам 5 минути почивка. След маничко ще продължи съдебната част. Само нещо, останах с впечатление, че между вас имаше някакво разногласие. Да, без да влизам в подробности и да се намесвам в съдебната част и в съдебния процес, но всъщност вие казвате, че тя ставала свидетел и на даването на повече пари, така ли? Да, да, да. За какво давахте пари? За мебелите, за гипс картона. Как може една кухня да струва 900 лева? Това е дървенията, така ли? Казах му. И даже той го прени качествено, госпожа. Ама аз искам да опитам и друго нещо. Защо не отидохте вие да си купите кухнята, а давате пари на някой друг да ви купува кухня? Казали сте му коя кухня ли? Как е преценил пък мивка, пък хладилник или там къде, какъв шкаф? Той ми го дава по Фейсбука и ми предлага кухни. И аз викам по-евтини с детето. Имам болно дете. Всяка сутрин го карам с такси до училището. Всяка сутрин. С такси? Да, да. Нямате ли автомобил? Няма, господи. Защо? Няма, господи. Не е ли? С тут, с няк... Чакайте малко. Те не подсигуряват ли? Не, училището, социалните не подсигуряват транспорт на дете специфични нужди, нека да кажем. Викам... Абсолютно, господи. Много ти благодаря, че ми се усмихваш толкова красиво. И на другите. Тоест ти трябва да я караш. Да, господи. С такси? Да. Отиване и връщане. Добре, извинявай, но само да опитам. Ти имаш ли шофьорска книжка? Не. Не си ли мислил да изкараш? То няма смисъл вече. На колко... Може ли да те опитам на колко години си? На 60 години. Работиш ли? Като личен асистент. Като личен асистент? Да, като личен асистент. Извинявай, но вие как събрахте тези 9000 лева? Бабата, като беше жива, тя ми ги даде. Бабата, дигна диабет, захар, инсулин. И също гледам и нея. Само да попитам, бабата е коя майка? Чия? Твоя или на съпругата ти? Майката е майка на детето. Да, съпругата. Съпругата ти, когато... Всъщност тя ти ги е дала тези пари. Е как тя ти ги е дала? Имаше ги от някъде друга дали тези пари тя? Да, госпожо. Да, госпожо. И тя ми ги даде и ми каза така, Ваню, моля те... Гледаш детето и да поправиш апартамент. Това ли ти заръча тя за последно? Какво бяха последните? Тя знаеше ли, че ще се случи нещо подобно? Тя чувства си, госпожа. Вика, аз се занавам. И какво ти заръча? Тя бе си на захар, на диабет и падна един път, госпожа. Всичко аз. Сменяме памперса. Всичко. Все пак, за ръката каква беше? За ръката искам да чуя. Каза ми така, не ги оставя детето, апартамента не го продавай и направи един лек ремонт. Разбрах. София. Да. Искам да ти кажа, че твоята усмивка ще озарява целия ми ден днес. Благодаря. Защото разбирам, че сте искали и кухня, и коридор по-хубави. Но няма нищо по-хубаво от твоята усмивка. Благодаря. Сега е време да продължим със съдебната част. Всички да станат ли за почитаемия съдия Иван Сотиров. Продължаваме. Сядайте. Продължаваме делото. Даваме ход по същество. Господин Върбанов, погледнете към мен и кажете какво решение очаквате от мен съдията. Искам, господин съдия, и вам моля от все сърце. Спокойно, кажете го. Съдът е в къща, така. Пепел, пушек, лепила, картони. Не мога да наготвя една чуба на детето. Всичко е потонало в пепел и в пушек. Не мога да намеря човените, италианите, нищо не мога да намеря. Вирите, абсолютно нищо не мога да намеря. Сега ще чуем кратката пледуария на адвокат Волева. Моля, успокойте се. Колега Волева, слушам ви. Да, уважаем господин председател. Считам, че иска е неоснователен и недоказан, поради което моля да бъде отхвърлен от
предишното становище, което заявих, става въпрос за някакви лични отношения, тъй като нито има доказателства за платени суми, нито има доказателства за уговорки, за срок, за качество и така нататък, поради което иска се явява неоснователен и противен на доказателствената част на Гражданско-процесуалния кодекс. Отивам да напиша съдебното решение. Тъй като направихме и една кратка почивка, ще се наложи сега пък да прекъснем, след което ще продължим. Имате още една минута за гласуване на страница на съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото, ищецът Ваньо Върбанов или Георгия Липиев, който е ответник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои следните начини на телефон 0886363444 на адрес Гацофия 1592, булевар Христофор Кулумб, номер 41, нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл spor@mimosco.ntv.bg. Задължително обаче посочвайте телефон за обратна връзка. Сега прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли изгоних майстора. Именно това направил ищецът Ваньо Върбанов, ответникът Георгия Липиев, се представлява от служебно назначения адвокат Веска Волева, която между другото и направи впечатление, че каза нещо много важно. Моля, пристъп Маринова, Цветанова. Извинявам се, Марина. И така може. Така да събере вота. Адвокат Волева, чух да казвате нещо, искам да ви попитам, че свидетелски показания се приемат за суми само до 400 лева. Точно така е по Гражданско-процесуалния кодекс. Изключение се прави само между роднини до съответна степен. Сумата обаче, защо ние мислим, че е 5000 лева? Няма значение, ама до 400 искам да кажа. До 400. Ама тя е до 5000 лева? Именно над 400 лева нищо не се доказва със свидетелски показания. Не. До 5000 лева спрямо свидетелски показания може да бъде покрита сума. Не може. До 400 лева. Член 164 от ГКП. Не. ГПК. Не може. Всички. Искате ли да се обзаложим? Искам да се обзаложим. Добре. На колко? На колко? Не на пари. Сега, само искам да покажа какъв е вота. Всички гласуват за ищеца в залата. Абсолютно. Нека да видим и как са гласували нашите зрители във Фейсбук. И само едно нещо искам да помоля, преди да чуем съдебното решение. Каквото и да е то. Само нещо, ако искате да допълна тук. Не. Добре. После. Добре. Много ви моля, запомнихте лицето на Георгия Липиев, запомнихте и тези двама души в нашото студио. Ако решите под някаква форма да им съдействате, винаги сте добре дошли. Време е съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Съдебно решение по исковете на Ваньо Върбанов против Георгия Липиев съдът намира следното от фактическа и правна страна. Страните са обвързани с от неформален договор за ремонт на стойност 9000 лева. Ищецът настоява, че е развалил с исковата си молба договора за ремонт и иска възстановяване на заплатените средства. Ответникът чрез адвокат Веска Волева оспорва иска като неоснователен и недоказан. Съдът се мотивира върху документален репортаж на главния редактор Жоро Игнатов, върху свидетелските показания и изявленията на Липиев. В полза на ищеца е възникнало правото да развали странния договор и това разваляне има обратно действие, т.е. отпаднало основанието за заплащане на сумите по договор. Същите подлежат на връщане като такива, неплатени на отпаднало основание съобразно правилото на член 55 алинея 1 от Закона за задълженията и договорите. На основание член 265 от ЗЗД и поради лошото и некачествено изпълнение от страна на ответника съдът реши. Осъжда Георгия Липиев да заплати сума в размер на 9000 лева, предоставена му по договор за ремонт. Второ, сигнализира териториалното поделение на Националната агенция по приходите за недеклариране и невнасяне на данъци от страна на ответника Георгия Липиев. Закривам съдебното заседание. Нека да видим кой какво ще върне и ще направи. Надявам се, че Георгия Липиев наистина ще бъде така добър да си вземе бележка и да направи правилните стъпки от тук на правилното действие и стъпки. Ако не, след един месец надяваме да се чуем с вас без ефир. Но каквото можем да ви помогнем да го направим. Благодаря. Така приключва днешното издание. Ставим документите. Бъдете с нас и следващия уикенд. В събота ще разгледаме иск на син срещу майка му, която го дала за усиновяване на бебе.